Ай сега да видим на 187 метра. Кой има? Къде го ударил? Куршума трябва да е фронтално в гърдите. Така поне беше застанал. Ето го местенцето, където бях застанал на края на снежеца. Защото и аз съм в бяло. И така. Цяло по припътите снега се е стопил на 90%. Не се показа нищо друго. Малко странно в този период. Февруари са по двойки. Ама нали човек най-вероятно е някой самотен мъжкар. Сега като идем при него ще разберем. Сигурност. Кой ще е? Няма нищо никъде. Момичето много добро. Ето тук е сниман филма Хан Аспарух. Този път нагоре. Още 400-500 метра. Там бяха укрепления. Имаше някакви. Бяха правили разни ровове. И сега всичко е заличено от природата. Едва си личи. Какво е било? Района е на село Рибен и село Комарево. Та страна Рибен. И тук дерето завършва чешма в горния край. И тук има чешма в горния край. Надолу по километър и половина е река Вит. Долното си течение няколко километра преди Дунава. Ето го е, вече се вижда. И хитреца къде е клекнал бил. Това е райончето. Още един път. Не знам това нещо, каква памет има. Дали мога да събери тези клипове. Къде съм те ударил тебе, бе? Как си се отцъклил? Брат. Били намалявали, вирали били от глад. Не си какво, то конкретно не от тях, сигурно са. Както предположих, мъжки. Женска, бе. Бати женска. Бати случай. Що па, бе? Къде съм ме ударил? Да, ясно, тук е изхода. През гърба е изхода. Ама. Интересна женска. Някъде е влезнал фронтално в гърдите. За да излезе през гърба. Може да намерим дупката. Гледай се. Добре охранен. Добре. Амакс 178. Я се обърня тази. Уха. Това е общо.